матч с Монката, още един матч с Монката, още един матч, още един матч. Монк, колко пъти искаш да играем, бро? Колкото пъти искаш да играем, толкова са тука. Е, как не съм казал така? Вика, лесни пари, той само това играе, бе, тле. What do you mean, лесни пари? Всички комбота, той е така затворен, че ги прави. Аз идвам и се хандикапвам и той е такъв. Сто фарм, изи пари. Аре, TFT. Ако не приемеш си жена. Аре, TFT, бе, брат. Повечето бива там. Не, бе. Тега, бе, ти си по-такъв стратег. Механик ли не ти се отдава тигрите? Не ми се отдава, искаш да ти спаскам се едно в едно. И да се върши стрима. Това ще е много забавно. Сет също, сет, аре да направим, искаш ли? Това ще е най-безсмисленото нещо, бър. Що? Ими, защото ти някак да спечелиш срещу мене. What do you mean, бро? Аре да заложим пари. Донейтвам 50 лева на твоя стрим, ако биеш. Ако паднеш, ти донейтваш 50 лева на моя стрим. Ооо, той е насра, гайс. Оф, куда да зрове, мунка, бе. Тя с ривента бия ти със сиците. Брат, ако кажеш, доджвам и го правим. Не, няма да доджваш. В никакъв случай не доджваш. Като начало. I think you're just bitching out, bro. Да. Не, помисли си, предложението е сериозно. Сет е no brand, бе, аз съм го играл и ще бия с него. Няма как да ме биеш. Добре, аре, доджвам. Не, доджваш. Но добре, окей, ще го направим. Аре. Няма проблем. Ама не. Сега го правим, за да няма оправдания. Можем да кажем, че който загуби, има право да предизвика на реванш без значение. Не, сега няма да е, но следващ път. Може да се бакваш. Може ли? Можеш. Аз за какво ползвах полшенка, бе, нещастник? Еми, то е, тук можеш, бе. Е, махай си полшенката тогава. Няма да се махам. Ще играем без бак. I don't care, bro. Така, I don't care, bro. What do you mean, bro? Бил си, даже си бил на Red Bull Soul Q, знаеш, на Howling Abyss нямаш бак. Не съм бил на Red Bull Soul Q, бе. Цъкъл си, е, смешник, помна. Миналата или по-миналата година игра. Абе, GG, лека бълък. Виж се къв си трябва, бе. Си да почна с оправданията, бе. За мена, GG, айде, точките. Какво за мен, той си използва двата самолета. Между другото, аз не знам, Марто, защо? Защо ме аут DPS на като започна с E? Защото съм по-силен, защото знам как да си играя герой. Добре, да. Значи ще паднеш като знаеш как си. Ха-ха! Добре, казвам си. Пеца ля за лога, аз. Мама, не се накаш. Монка, внимавай. Почнаме с W. Монка, искам да внимаваш, бро. Искам много да внимаваш, защото ти не знаеш как да играеш този герой. It's fine, bro, it's fine. It's all good. Лек. GG. Благодаря за бързите пари. GG. Много кринч W, между другото. Не се ли почва с Q, тоя кринч герой, бе? Чакай, имаме донейшън. Браво, Марто, би си ме. Монката изпрати $27, защото онзи ден загуби база за 50 лева. Евала, Монка! Матч с Монката, още един матч с Монката, още един матч, още един матч. Монк, колко пъти искаш да играем, бро? Колкото пъти искаш да играем, толкова са тука. Реванш. Брат, искам да ти дам още 50 лева, но ме кефиш. Искаш да ми дадеш още 50 лева? Да, но ме кефиш, човек. Дайм, тоя път да не забравя да цъкна е. Първо. С какво почваш с Doran Shield или с Blade? Няма ти кажа, бе, гледай си работа. Бах ти гадния човек. Не, този път няма се бия левел, но имам лоши спомени. Знае си Avenger на магията. Not fair. Не, бягай. Йо, бе. Е, това е най-тъпия денс, бе, тле. Как може това да е денс? Снимай да ми наближа 100 милиона, че ще паднеш. Наближаваш, не съм.
What, това ще не ти направи damage, бе? Защото не влязе в средата, бро. What do you mean? Това беше централно. Stan underscore zero just subscribed with Prime. Здравейм! Марто знае матча по мамицата му. Но да такава. Да си взема още 8 милиона. Монка, краят се наближава, братле. Що бягаш, бе? Ей, смешник, флейва съм ти, бе. Иди! Колко са тука? 8 имаме ли ги? Я да ги видя. Броим ли? Чакай, Монка, не мога би и молята. Чакай, Монка, не ме бий, бе, бро. Calm down. Не, ти си отвратително слаб. Монка, бе, бро, бе. 100 милиона съм. GG's. Не, ми е GG. Излезна като путка. 100 милиона, бе, зле, майко. Излезе като... Тутка. На твоя лейн с твоя герой. Инсейн мъж, бетле. Аз пак те биех, бе, брат. Кво ме биеш? Как ме биеш? Да убия. Еми, сега може да те убия. Кога? Кога и сега? Когато влезнах и взех двата речота? Инсейн, да. Бе. Не може да губи, монката написаха. Е, какво означава не мога да губи, бетле? Аз съм отишъл на неговия лейн с неговия герой. Не съм го карал да играе, моя герой да ви... И така, той играе под кула и цъка за фарм. Не, бе, не то това, за фарм, ние го правим, ние го правим за публиката, той бяга и неща не, да се сбира. Не, бе, не съм ходил за фарм като цяло. Не съм тръгвал с така мисъл. Просто имаше момент, в който му... Е, худ, бе, да го направим 2 от 3 тогава. Е, 2 от 3, дай за още песена. Е, за какво? В смисъл, то това, ти това сериозно ли се го приемаш за победа, човек? Нищо не каза, че аз съм се хандикапнал, за да съм дошъл на твоя лейн. Ти имаш много по-голямо предимство. Играем твоя герой, където ти го спамиш по 50 игри на ден. А аз не съм го играл. Смисъл, затова нищо не каза. Е, как не съм казал? Вика, лесни пари, той само това играе, бетле. What do you mean, лесни пари? Всички комбота, той е така затворен, че ги прави. Аз идвам и се хандикапвам и той е такъв... Сто фарм, изи пари. Абе, човек, това са безсмислени такова. Дай да изиграем 2 от 3 и пак си ме би. Ето, добре, пак същите правила. Аре, аз съм за. Пак същите правила. Let's go. GG. Сидиос, бро. Найс, найс. Би си ме. Insane player. Insane set player. Не мога да се мера сета му. О! Ето го монката. 19 месеца. Много, много добре, много направих. Това беше бати тайминга без нищо на някой да си каже, бро. What the fuck, аз му да наетнах 50 лева, той ме съвна. Insane, е това е. Евелът. Е, такива взаимоотношения ви пожелавам да имате, гайс. Истински, ние се тролим, уж се хейтваме и така нататък, но ние в същото време... Истински си проникваме по дупките, без никой да разбере. Добре. Просто сме по-галовни един към друг. Not like this, няма да натъртвам.